дръпна много, той за да говори в сложни изречения. За един месец много дръпна напред. Ти си кинозвезда сега. На филм ще те правя. И после ще се гледаш на кино. Айде, тичка, играйки сега. Ми аз ги прибрах. Нали каза, че не ги искаш? А къде е другото куче? Голямото куче намери. Иди го намери. Иди го виж къде. Ако там се поддържам. Това не е случайна случка. Ама килограмите са си ми варират, аз не ги да се меря. Ям с колкото ми се яде. Добре. Живееш си. Ими да. Николай, Аз се ограничаваме. Николайчо, добър те гледа. И сега при тия доктор ще разправи, вземате ли го сега да не ме чисти, нищо различно. Опа! Да не паднеш ли? Много уморена спадате и да ти кажа, съм като дом. От работа с детето и много съм стара, на 50 години това дете просто е нещо. Отдавна трябвало да го направим, но няма да бъде това дете. Му кажи нещо. Да го запишем. Я ми кажи за Коледа, какво си научил в детската градина? Как ще сурвакаш? Сурва весела? Айде кажи. А? Кажи даже. Сурва весела? А? Сурва весела година. Аналитик.